Гергана Венкова за сигнала от премиера в оставка срещу главния прокурор. А сега към разследването след арестите в агенция Митници. Един от протоколите от разпит на анонимен свидетел по случая беше разпространен днес в медиите. Подробностите от Канна Рачева. Добър вечер. В разпита анонимният свидетел номер 3 казва, че се познава с шефката на агенция Митници Петя Банкова, освен това и с Стефан Димитров. Нека ви напомня, че и двамата бяха обвинени за участие в организирана престъпна група. От неговите думи става ясно, че той познава и бащата на Стефан Димитров, Марин Димитров, че знае, че двамата се занимават с контрабанда, но контактува с тях, за да има информация, защото е служител на МВР. От този разпит става ясно още, че анонимният свидетел номер 3 се е запознал и със сочения за контрабандист Никола Николов, известен като Паскал. Според източници на BTV, този свидетел е главният секретар на МВР Живко Коцев. Той всъщност е бил разпитван 2 пъти и в момента държавното обвинение обмисля на базата на тези всички доказателства, които са събрани до този момент, дали да не му повдигне обвинение. Днес нашият екип не успя да се свържи с Живко Коцев. Според МВР той е в болнични. Ето и подробностите. В разпространения разпит свидетелят твърди, че отдавна работи в системата на МВР и работата му е да контактува с оперативно интересни лица. Става ясно още, че първо се е запознал с обвинения Марин Димитров, а след това с сина му Стефан Димитров. След това става ясно, че двамата са в приятелски отношения с бившия вътрешен министър Бойко Рашков. Продължително време съм имал служебни отношения с господин Бойко Рашков. Посещавал съм неговия дом и там съм виждал Марин и Стефан, което потвърди информацията, че те помежду си са в трайно добри отношения. Моята лоялност към господин Бойко Рашков е основната причина да поддържам контактите си с Марин и Стефан. От разпита става ясно още, че според този свидетел Стефан Димитров е имал близки отношения с служители на агенция Митници, но е търсил по-близък контакт с Петя Банкова. Стефан знаеше, че аз се познавам с Банкова и ме е молил за провеждане на общи срещи с нея, но аз винаги съм се дистанцирал и съм отказвал подобен тип съдействие. За сега само едната страна в процеса е потвърдила, че анонимният свидетел е главният секретар на МВР. Анонимен свидетел номер 3, главният секретар на МВР Живко Коцев, или не? Моето мнение е, че това е той. Очаквате ли вие този анонимен свидетел номер 3 да бъде с повдигнато обвинение? Напълно е възможно. Междувременно Софийския градски съд прекрати частното наказателно дело срещу Марин Димитров. От прокуратурата трябва да преценят сами кога да пуснат ново искане за задържане на Димитров или да определят друга мярка за неотклонение, тъй като той е в болница.